Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. В читалището в село Микрево днес се проведе закриващата пресконференция по проекта, в който участва община Струмяни заедно с община Конче, Северна Македония. Проектът «Прилагане на мерки в защита от наводения в общините Конче и Струмяни» е бил с продължителност от 24 месеца, като началото му е дадено на 13 юли 2019 година. Кметът на община Струмяни Емил Илиев днес посрещна и своя колега от Република Северна Македония, кметът на град Конче Благой Илиев. Това е втората среща по заключителната конференция, която е за завършване на обекта. В миналия четвъртък и петък бяхме и при втория партньор, който ни е от Република Северна Македония, община Берово. Искрено се радвам, че е такъв важен проект за хората на село Микрево, община Струмяни, беше завършен и продължаваме естествено с следващите предизвикателства, както беше коментара в срещата в Берово, отварянето на граничния пропускателен пункт Клепало. Днеска продължава и работната среща онлайн с представителите на съответните институции, Регионално министерство, Агенция по храни, НАП, Гранична полиция, в която служебна среща и работна естествено ще бъдат уточнени окончателните параметри по отношение на категорията на гранично-пропускателен пункт Клепал между двете общини. Какви са ползите от този проект? Ползите са многопластови, като започнем първо от превенцията от защита от наводнения на тази река, която идва от граница с Република Македония. Плюс това е първия етап, нали, оформяне на корито на реката. След това продължава втория етап на самата река, изграждането на крайбрежни улици, оформянето с плочи на дъното и отстрани, за да се оформим вече като един добро място за отдих на жителите на община Струмяни, крайбрежни улици, зони за отдих, включително и площада, на който се намираме, е следващия етап, който е включен към този втори проект. Разбира се, в очакване сме и на финансирането на пречиствателната станция, която ни е крайъгълния камък за подмяна на ВИК инфраструктурата и изграждането на канализацията на тези 2 км, които са между Микрево и Струмяни и които са част от международния път 1018 към бъдещия гранично-ползателен пункт, където ще бъде завършен с подмяна на ВИК, мръстен канал, тротуари и нов асфалт, за да завършим окончателно този толкова важен път за нас. Този проект е финансиран по програма Интерект България-Северна Македония. На пресконференцията бе представена и презентация, описваща детайлно целите и работата по проекта, неговата специфика, както и постигнатите резултати. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.